Първа ракета. Айде да снимам. Втора ракета. Охо! Добре ми си. Трябва ми добро... О! Дай сега ти ли? Някой да дойде да ми пази светлина. Някой да дойде да ми пази сянка. Що не мога да се снима добре. Браво! Кажи си сам. Също голям. Това си 3 за трик. Не. Дай това се счита. Дай. Ми? Напред. Ти си нема се бутам аз. Алекс, ела. Оу! Изтръси си газа. Не! Добре. Я го направи. Така. Да бутам ли? Не продължите нещо. Хайде на скейпърта с първалката. Ти си от нема този... Нема си. Аз не се опитвам. Да, ще си. Дай, бутай. Готов съм за снимане. Трудна ли? Снимам. Дай. Ти от човек. Айде да се моля. Не искам аз. Неговия е опасен. Не знаем. Дай. Бе. Изправник на скейтборд се провалиш. Да. Няма снимай. Дай бе. Бой между два скейтера. И един фриранър. Бой между два скейтера и един фриранър. Два скейтера и един фриранър. Продължавай.